и ние с фауните. Но явно са се разпаднали. Но тук искат да доведе с 100 000 точки, а аз съм само 4 000. Ще се постарая тази ера да стана на 10 000, 100 000 точки и да спечела поне още един медал за още диамант. Както виждате, съм и премиум. Най-много дълго спечели за миналата ера. Ако не сте играли тази игра, има много нови неща. Така сме имали левели, които дават различни бонуси. Да кажем от този левел, не помня къде излизаше за това, този левел спечелих ето тук, така спечелих премиум за 10 дни. А не съм имал тера. Ако видите да се спечела други бонуси през всеки един левел. Трябва да се включи тези левел, за да може да завървите нещо на късмет. Както видите, на тази степен да спечели премиум за 8 дни. Да, така, както виждате, премиум съм го спечелил за 8 дни и 25 ниво. Следвам, че има подобрение аз. Затова премиум не задължа, защото когато първи път въведоха това, го нямаше. И това ми дали премиум 10 дена повече, което ми благодаря. Това ми е подходи. Както виждате, тук що си направих план на 100 сили. И повече как да направите да трябва да 10 000 слаби. Това не е хич много. Направите всичко почва от първо ниво, което преди нямаше. Това е така да видите. Както виждате са сам. Точките са на 4655. Данъка ми е да. Може се учаси. Има. Аз се наричам перената крепост. Аз се наричам черепът на живбилник. И няма какво да ми скажем. Освен насладете се и на клипа. Няма какво да гледате, не знам, но колко ви гласам. Смотрите как се развива и насладете се на клипа.
какво ще следващото да извикам. Някой да се участва в почта винаги. Те закътвам малко култура и се връщам. Тази песен, която пускам сега, не съм я слушал никога и се надявам да ви хареса и на мен също. Ако ми хареса, ще я сменя веднага. И сега не е много добра. Ужас. Дали ще слушам, може би е добра всъщност. Стремя се към ученостите, защото те за мен аз гледам тебе, че те ме разбират като. Поканих няколко играчи и се надявам те да дойдат. И това ще бъде край за клипа. Извинете, че е кратък, но не мога да снимам други игри, нямам възможност за сега. Както виждате, компютърът ми е слаб и така нататък. И затова съжалявам. Имам Facebook страница, която ще бъде в описанието. Посетете я, харесайте, споделяйте и така нататък. Щупете лайк бутона, също и сабскрайбера, лайк бутона го щупете, прибийте, разбийте и така нататък. И чао! Сега чао всъщност, чао!